Добър ден на Румен Драганов от Института за анализ и оценка в туризма. Бетономорие, тези, така да ги наречем, дори смели хора, които се обявяват против още по-голямото бетониране на българското Черноморие, искат от президента Румен Радев да наложи вето върху този закон, който беше прият буквално преди колко? Преди 48 часа, ако не се лъжа. Какъв е проблемът? Много сходен като проблема, за който говори господин Брегов. Практически също това беззаконие, нали, което е в туризма, една група хора се опитват, и то приближени към властта, и точно приближени към всякакви върхушки, се опитват да приватизират българското Черноморие с много голям успех, нали, защото те владеят политическата система. Практически определени структури, които са разположени по върховете на държавата в техен интерес. Приватизират се дюните. Последователно на някой етап. Първо чрез заменки, и тук става въпрос за едно огромно количество, нали, като декари, на земя, която никой икономически не е била използвана за селскостопански цели или за каквото и да било. Това винаги е било публична държавна собственост. И значи тази публична държавна собственост, бавно и полека, точно с механизма на различни политици, които движат тези процеси, свързани с едрия бизнес, приватизират тези дюни и сега отново бавно и полека искат, променяйки закона за Черноморското крайбрежие, да превърнат тази територия в икономическа зона, която да се бетонира. И затова е името на тази група Бетономори. Това, което тя е внесла, има нарушение на няколко конституционни текста, фактически, които са застрашени. И съответно цялото това безправие, нали, че вие може да построите някаква голяма бетонена камарила на Слънчев бряг. Има онази прословутата снимка на хотела, който е буквално на плажа. И това не го вижда главния прокурор, нали, си всички тези забележки, това не го вижда специализираната прокуратура, това не го вижда министър-председателя, това не го вижда министър на туризма, това не го вижда никой, нали, че стои там. И че какъв видно... беше отговор официалния, че всичко е законно? Ами, така ли? Защото, вижте, те бавно и полека, те създават едни такива документчета върху формат А4 на хартия, която не струва и една стотинка, събират някакви подписи от някакви местни организации и в един момент ти казват, Ти го виждаш, видимо, че имаш заграбване на територия, част от територията на страната. Ма това е на брега, това е на граничната линия. Абе, вижте, става просто, че ние сме ограбени не от ислямска държава, не от някакъв враг, не от нашественик, не от анексиране на Крим, а анексиране на територии от бандити, в които участват държавата, прокуратурата и всички, които наблюдават този процес. И не заблуждават как няма нищо. Отказваме да извършиме проверка, защото нещо се е случило в самата кореспонденция. Практически това застрашава и интересите на туризма, защото напоследък това, което наблюдавахме, е, че отсъства местното население. Фактически няма никакъв глас по отношение на това да контролира собствената си територия. Извинявайте, и собствения си бизнес. Само, значи, да върнем лентата назад, защото това е много важен разговор. Дюните, които бяха, най-грубо казано, публична държава собственост, т.е. бяха на държавата, станаха земеделски земи и сега трябва чрез този закон или с още други хватки да може да бъде строено върху тях. Това е идеята. Тъй като е малко, нали, ние не сме Гърция, къса е Черноморска ивица. Вие вижте, позволява си човек, нали, с някакъв булдозер да изгребе дюна. Други си позволяват върху дюните, става въпрос за маса дюни, хотел върху хотел, особено в Слънчев бряг. Нали, ние го виждаме в цялата тая част. Ако някой не си спомня, аз съм от 50 години на Слънчев бряг и много добре спомня къде какво е имало. И съответно този процес на затваряне на очите продължава и той става със съдействието на управляващите. Това е големия проблем. Нали, че те са вносителите на закона, те подклажат и под формата на някакъв контрол, те твърдят, че бранят нашите интереси. Кои те бранят интереси? Интересите на обществото. От кого? От къмпингджиите, от камперите. От вредителите. Значи, от кемперите, от палатките, от свободно къмпингуващите, които са някакъв огромен враг. Значи, ние... Ислямска държава. Да, може да построиш такава бетонна камарила. Никой няма да я види, защото те се обръщат с гръб към нея, така да не я гледат, като минават. А в същото време, виждаме, че са нападнати изконни общо взето права, които винаги сме ги имали.
на тази територия. От край време хората свободно са стигали до морето, свободно са се къпили, без да унищожат нищо хиляди години. Сега в момента тече гигантско бетониране и в същото време врагове са тези, които хиляди години спокойно са отивали свободно до плажа. Не хиляди, но десетки, да кажем. Защо да не са хиляди? Ние, ако погледнем Несебър, нали, имате предвид, че още от античността там има поселища. И да, там имало, смисъл, да. Там имало хора, които са живели. Аз ви прекъснах там, където вие казахте, че е голям проблем това, че заради тези закони, заради отношението, включително и на властта, и на управлението, към малкото българско Черноморие, не се чува местния глас. Не се чува местния глас. Ние предложихме миналата година... Искам само, извинявайте, господин Драганов, няма да ви прекъсвам повече. В Гърция преди време почивах и собственичката на хотелчето, до нея имаше някакви маслинови гори и каза, тук преди 2-3 години дойдоха едни мъже, момчета от България с едни много луксозни коли и искаха да купят терена. Разбраха цената, много им така беше... ги устройваше. И в момента, в който разбраха от общината, че там могат да построят само 2 етажа, си заминаха. Това е. Да, в Гърция... Защото тя Гърция... няма да се съгласи, гъркинята, някой до нея, тя има 2 етажа, някой да построи 20 етажа. В Гърция няма тази корупция, която има тук. Има, но не е в тези размери. Еми, изглежда не е в тези размери, защото те успяха да се съхранят цялото крайморско крайбрежие. И тук точно това, което исках да ви кажа, че миналата година 7 организации, включително Националния борд по туризъм, Българската хотелска и ресторантьорска асоциация, 2 асоциации на туроператори, Асоциация на производите. Ние внесахме един проект в Министерството, Бог да го прости господин Шарлопов, той беше така много силен инициатор на това движение, в което прехвърляхме несвойствената за Министерството на туризма дейност като категоризация и регистрация, категоризация на местата за настаняване и хранени развлечения, съответно регистрация на туроператори и туристически агенции, регистрация на екскурзоводи, планински водачи, турлидери и т.н. Това да мине към бизнеса, което е съвсем нормално, към бранша. Контрола може да се извършва от Министерството, разбира се. Съгласни сме с това. И там имаше една точка, в която в допълнителната разпоредби, много подобна на Закона за строителната камера, в която казваме, че без съгласие на местната туристическа общност, не може да се увеличава броя на леглата, които са в съответно населено място. И това е за територията на цялата страна. Просто всяко едно населено място, дали е Несебър, дали е Велинград, определя една горница на легла, за които има ресурс, вода, плаж, работна ръка, енергия, инфраструктура. Нали? И тогава ти защитаваш интерес на местното население, на хората, на техните семейства, така че те да могат да спечелят нещо от туризма, което е смисъл на туризма. Смисъл на туризма е местната икономика да спечели от туризма. Това нещо беше отхвърлено. Ние бяхме направо изиграни. В КРИП имахме съдействие тогава на господин Домовчиев. Министър на туризма беше поискал, нали, да му бъдат дадени права върху контрола, след което се отметна на това да има Конфедерация на българската туристическа индустрия. В последна сметка сега виждаме, че контрол е много сладко нещо. Обикаляш и посочваш, намираш махна. Това не е правилно, това не трябва да бъде така. Тук намерихме, което в Европа, Германия, в Англия, в Франция се нарича институционална корупция. Тъй като ти изкарваш дивиденти за себе си, колко си коректен, велик, перфектен, знаеш нещата. Пиар. Пиар. Министерски пиар. За сметка на обществото, министерски пиар, при положение, че това ти е вменено по закон, ти си длъжен да го вършиш и да го вършиш не шумно и не в твой интерес, и не за твоя прослава. И не да се показваш по телевизора. Камери, да. И в същото време това нанася многомилионна щета на българския туризъм, тъй като когато ние очерняме туристическия бизнес, дали ще говорим негативно за плажовете, за което говорим, за шезлонгите, за което говорим, за хотелиерите, за което говорим, за ресторантьорите, ту сложили стол, ту махнали стол, ту кафе, ту вода, което е негативно. Ние отблъскваме вътрешния пазар. И сега, ако страдаме, защото морето действително стагнира и надолу, част от него е отрицателния маркетинг, който правят включително Комисията за защита на потребителя, НАП, Комисията по храните, всички, които си изреждат сутрин по телевизора, и сега това ще започне, цяло лято ще тече, ако продължи това безобразие, да говорят против българския туризъм. И в същото време забележете 60 години Слънчев бряг, 98 години Варна
Коротенград, нито дума. Лили Иванова изнесе концерт. И знаете ли къде? Ако четеме закон за Черноморското крайбрежие, Лили Иванова изнесла концерт, съгласно член 10, алинея 4, точка 2б, в заведение за бързо хранене, защото това е разрешено да има там, преместваем обект. За кое говорите? Говоря за концерта на Лили Иванова, къде? По случай 60 годишната на Слънчев бряг, който е изнесен съгласно закон за Черноморското крайбрежие в огромна дискотека, но в закона пише преместваем обект, заведение за бързо хранене, в което се сервира пакетирана храна. Може си представите, за какво става въпрос? Закон, прокуратура, слушаме тук. КПКОМПИ. КПКОМПИ. Без шеф, който е в... Заведение за бързо хранене, член 10, алинея 4, точка 2б, това пише там, друго не можеш да имаш, освен... И какво се оказа, че, тъй като споменахте Слънчев бряг, Домусчиев, оказа се, че не мина, да, не мина тази сега... точка. Не мина тази точка и сега вижте колко е сладко. Нали, ти да издевателстваш го бизнеса, да правиш контрол и съответно да нямаш никакви права да кажеш нито дума срещу министър или срещу министерството. Не, че аз не си позволявам да го кажа това, обаче започвам да получавам и странни телефонни обаждания. Дразниш някого. Ето е ясно кого. Валери Симеонов си отиде. Заместник министър-председател, който влезе в конфликт година с Ангелкова, която беше в апартаменти гейт. Нали? Okay, никакви проблеми нямаше. Разбирам. Но, не, много е важно, защото да. Спомнете си, само преди година беше този титаничен сблъсък Симеонов-Ангелкова. Какво сега? Няма проблеми на Слънчев бряг, тъй като вие споменахте. Няма проблеми с преместваемия обект ли? Не, той си стои. Не. Той си стои в... Няма ли проблем с шума? Аз не съм сигурен доколко е решен този проблем тази година. Проблема беше решен тогава. Ако тази година има шум, това означава, че корупцията се е върнала на Слънчев бряг. Защото по друг начин, освен чрез корупция, шум не може да има. Чуете ли шум, знаете, че е корупция и знаете точно кой е корумпиран. Защото вижте какво, миналата година, когато започнаха тези проверки, аз тогава изчетах фактически европейското законодателство и тогава видях това наименование институционална корупция. И те, европейците, казват, вижте, проверки трябва да се правят, службите, които трябва да правят проверките, трябва да ги правят тихо, спокойно, да влезнат вътре, без да разстройват клиентите, без никакъв шум, да извършат проверката, който трябва да накажат, да накажат, но не да хвалят себе си за това, че извършват проверка. Ако те хвалят себе си, извършвайки проверката, и това е нанесло икономическа щета на обекта, който са затворили за проверка, съседът той ще направи. Ги съди. Не, самия обект ще ги съди и глобите са много солени. Но там, което, там в Европа. Това е в Европа. Това е в Европа. Тук си казват, дано да не дойде тук, министърката не, при мен. Тук идват, влизат и те вижте как се движат на групи. Те не идват едната група, едните проверяваш или други, те се движат по 10, двама, двама, плюс двама, плюс двама. Влизат, това го наблюдах миналата година. И парекселанс институционална корупция. Увреждат имиджа на заведението. Влизат в Несебър. Хората ядат. Те влизат. Стоп каса. Извършват проверка. Всичко стресирано. Персонала стресиран. Собствениците стресирани. Защото все пак това е проверка. Ако някой мисли, че извършена проверка е нещо, което е безболезно, дай да ги провериме тези хора. Какво правят? И действително, това е остатък от социализма. Тогава на времето в работческо дело излизаше една заглавна статия на директора на Еди кой си завод е назначена ревизия. И той вече е заминал. Той замина. На него му е назначена ревизия. Значи, ние имаме народопсихология, която в момента, затова казвам, че на нас е многомилионна загуба на българския туризъм, защото ние имаме гигантски отлив на български туристи от Черноморието и част от тях е тази негативна кампания, която се водеше включително именно. Най-важното, което казахте, имаме още съвсем малко време, е, че местният бизнес трябва да има мнение за това. Какви трябва да бъдат бройките на леглата? Местният бизнес задължително. Тези, които са инвестирали в хотели, в все едно къде, в Приморско, в Поморие. Така, така, ясно. Да. Значи, те трябва да кажат, капацитета ни е 10 000, ако ние сме 8 000, имаме нужда от инвестиции. Ако ние сме 10 000, имаме нужда от паркинг. Имаме нужда от инфраструктура друга. Защото капацитета ни е запълнен. Това е капацитета на плажа, това е капацитета на това, което ние имаме. Позволиме ли това, което в Гърция не позволяват и никъде в света няма да го позволят? Вие мислите, че някой планински курорт в Австрия или в
Франция ще ви позволят да строите някакви мастодонти, гигантски петзвездни хотели, защото имате пари за изчистване от офшорка. Това никой няма да ви го позволи. Накрая, тъй като споменахте сега в това много цветисто описание на проверките, тази наредба H18 на НАП, която изобщо разбуни бизнеса, доколкото разбирам и туристическия бизнес е притеснен. Това е пълна катастрофа. Значи тази наредба е до такава степен не съобразена със спецификата на туроператорската дейност. Сега се проведе 19-та среща на Асоциацията на туроператори и туристическите агенции. Имаше представител на НАП, говорител на НАП беше там. И отново обществото той се държи така. Аз мислех, че тези въпроси ние сме ги решили. А фактически ред въпроси не са решени. За Росен Бачваров ли говори? За Росен Бачваров става. И ако влезне в паралел фактически тази наредба, както тя се влиза с пълна сила, един туроператор трябва в някои случаи да си купи 100-150 касови апарати, тъй като ние работим с огромен брой клиенти, които са отвън и за всеки трябва да се отдава, да се изважда самостоятелна касова бележка. И затова съвсем ясно тези явиха, ще се регистрираме в чужбина. Ние и без това имаме огромен брой. Ние имаме над 6500 туроператори, които са регистрирали, при положение, че в Англия само 900. В нас нещата са доста ненормални, отново поради тази причина, че бранша не контролира бранша и че местните структури не участват в управлението и в контрола. Много благодаря. След българските туристи, които предпочитат чуждото море, оказа се, че и туроператорите ще напуснат България, за да се регистрират в чужбина. Благодаря ви. Това беше Румен Драганов.